Няколко са акцентите в тази годишната програма. На първо място юбилеите на Варненска опера и Варненска филхармония с престижни концертни изяви, солисти от чужбина за Варненска филхармония и от най-доброто българските гласове в изявите на Варненска опера. Другата изява, която буди интерес, е присъствието на българската музика, 95 годишната на Димитър Ненов, младите музиканти от училището по изкуствата Добри Христов ще се представят с една програма, която за първи път ще прозвучи в този вид. Съществен акцент в нашите намерения е гостуването на Одеската филхармония. За първи път от 7 години насам в фестивала гостува голям симфоничен оркестър от чужбина. Програмата, която ще представят музикантите от Одеса, е включена и в програмата Солун, Европейска културна столица. И в този план ние отново, така или иначе, привличаме в нашата програма европейската тема. Не случайно този именно концерт ще бъде под почетния патронаж на господин Томас Осаливан, посланник на Европейския съюз в България. Вторият концерт от програмата на музикалния фестивал Варненско лято 97 по утвърдена вече традиция беше изнесен от симфоничния оркестър и солисти, възпитаници на Средното училище по изкуствата Добри Христов в град Варна и беше посветен на 95 годишнина от рождението на Димитър Ненов, изключително изявена личност, виртуоз пианист и композитор. Неговото име е свързано с създаването и утвърждаването на най-жизнените традиции в нашето музикално творчество, породени от първичната духовна сила на народното ни творчество. Във втората част на концерта беше изпълнена симфонична сюита Тракия от Димитър Ненов за симфоничен оркестър, женски хор и соло-сопрано. Участие в реализирането на това произведение, един от върховете не само в творчеството на автора, но и в нашата симфонична музика, взеха женски хор Добри Христов с диригент Захарина Милкова-Никитасова и солист Мари Коровешова Рокас, сопрано. Под диригентството на Милко Коларов, чиято редакция е и последната оркестрация на произведението, младите симфоници на училище Добри Христов поднесаха една зряла интерпретация, задоволяваща и най-претенциозните изисквания на жанра. За съжаление, това произведение беше просто забравено. Той има един вариант за малък оркестър. За първи път сега ние го изпълняваме тук на Варненско лято в този вариант за голям оркестър. Моята задача беше да коригирам някои разлики между двете партитури, да се уточнят нещата така, че да бъде поднесено максимално автентично това произведение в този вид за голям симфоничен оркестър, за хор и за солисти. Направил съм тази редакция с едно високо чувство за отговорност към паметта, към делото на този голям, велик български композитор. Моята намеса е съвсем скромна, просто исках да покажем това произведение на Варненско лято.